Здравейте, казвам се Денис Асанов Алиев и съм от град Долни Дъбник. В момента работя в фирма за професионално почистване. Почистване на магазини, заведения, ресторанти, домове, пране на килими и всякакви неща, свързани с почистването в дома. Аз съм в отдел витрини. Поддържам витрините на магазини и заведения. Благодарение на тази работа аз опознах София. Преди това знаех само Лъвов мост и автогарата. А сега даже опътвам хората, кой на къде да ходи и какво да прави. В свободното си време правя две неща. Правя музика и рисувам. За музиката специално правя битове. Какво е това битове? Правя предимно хип-хоп. Хип-хопа си е вътре в мене и искам да правя хип-хоп. И правя хип-хоп. А рисуването ми е в жанр, който се казва South Art, което ще рече, че аз рисувам с сол. Много се радвам, че съм първия в България, който се занимава точно с това нещо. Напоследък започнах да вкарвам не само сол, чубрица, червен пипер и започвам да правя и цветни рисунки. Другите предпочитат далавери и измами, защото така е най-лесно. Избрах пътя на изкуството, а не пътя на далаверата, защото изкуството е нещото, което ме кара да се чувствам жив. Нещото, което наистина може да ме зарадва, абсолютно истински е такова. Дето да ми напълни душицата. Нема да ме зарадва, примерно, да отида да открадна някакви неща или да направя мръсно на някой или някакви такива гадни работи. В момента живея в Бусманци, малък квартал в София, който се състои само и единствено от къщи и дворове, което на мен лично супер много ми харесва и сега тук живея в къща и си имам двор, в който мога да си правя каквото душа ми пожелае. Като цяло Бусманци е доста спокоен квартал, в който хората виждам, че се разбират и живеят много спокойно и приятно. Няма, поне аз тук за толкова време не съм видял престъпност или каквото и да било. Според мен най-голямата, ако може така да го наречем, забележителност, е това, че тук има едно старо военно поделение, в което снимаха един филм с Жан-Клод Ван Дам. Не съм забелязал тук някакво притеснение от хората, примерно, че има този дом тук за бежанци. Няма никакво напрежение, че има такива хора тук. Живота си протича съвсем нормално, съвсем спокойно, без никой да се притеснява от факта, че тук до нас има бежански лагер. Също съм разговарял с хора оттам и ми се сториха доста нормални, приятни хора, които с нищо не могат да ме накарат да се почувствам застрашен или каквото да било. Веднъж се срещнах с един бежанец, чакайки автобуса да се приберем тук в Бусманци. Нещо се заговорихме, пича ме питаше за телефона ми, понеже видя, че имам някакъв телефон и оттам се завърза някакъв разговор. Той откъде, какво се случва с него, и ми се стори доста приятен и добър човек. Не е някакъв, който едва ли не, още малко ще ми извади нож тук и ще ме смаже. Нито съм чувал някакви истории, нито някой ми е разказвал случки или каквото и да било, свързано с този бежански лагер. Това, че по Запада се чува някакви неща, които са, че има изнасилвания, кражби и така нататък, тук специално няма такива неща. Тук всичко си протича много спокойно. Абсолютно нормален български квартал в София. Израснал съм в Долни Дъбник, едно малко градче, имаме два парка, които са супер яките. Единия е на центъра, другия е в края на града. Вече може би 10 или 11 години аз не живея в Долни Дъбник. Прибирам се доста често, на 2-3 месеца се прибирам там, за да видя родителите си, за да видя роднините си, приятели, познати. Реших да дойда тук,
в София, защото по нашия край няма работа. Или ако има, тя е за супер малко кинти, които те бъгват супер много. Не може да живееш с 200 лева на месец в никакъв случай. Масата от хората, повечето живеят много трудно и са на версия и на някакви такива истории. Взимаш кинтите, даваш ги в магазина, след това отиваш и правиш версията и това нещо се преповтаря и така нататък. Влизаш в един цикъл и си дотам. Препитанието на повечето хора е да ходят по полето и да копаят, да берат и всичко свързано с кърска работа. На времето имаше един завод в близост до Долни Дъбник, който хранеше над 3000 семейства и тогава някакси Долни Дъбник цъфтеше, имаше живот, имаше хора. Повечето хора си бяха в самия град, защото имаше работа. След като завода спря да работи, много от семействата започнаха да си търсят препитанието някъде другаде и фактически избягаха от родното си място. Кой по Испания, кой по не знам къде, където му вият очите, там където има кинти. Ако аз бях кмет на Долни Дъбник, бих привлякал някакви фирми, заводи, нещо да се случи, което да може да направи така, че много от семействата да работят на местна почва, да изкарват пари на местна почва и тия пари, изкарвайки ги на местна почва, да ги вкарват на местна почва. Което ще е един цикъл затворен такъв. Вътре в града ще се случват нещата без да излиза. Според мен това е най-важното. Хората да имат хляб и да са спокойни, че утре ще могат да отидат пак да си купат хляб. А не примерно днес да купи един хляб и да се чуди дали утре ще може да си купи евентуално хляб. Или дали, няма да мога, ама ще отида си взема на версия, защото няма как иначе. Какво ти кажа, много имам чувство, че не се интересуват от някакви забавления и такива работи. Всеки там се е задълбал в чудото си. В немотията си, в борбата с живота. Прави се някаква дискотека в еди кое си заведение, слизаш на центъра, вътре в това заведение са точно 10, макс 20 човека. А преди се случваше така, че всичко беше супер пълно, супер, не може, просто беше много гъчкано вътре в дискотеката. И идваха дори хора от всекакви околни села.